На тако смяза да ти кажа. На тако смяза. Да, той прилеп смятай. Айде да носа късмет да е. Прилепите носили късмет. О, душица. Ай, сектир. То за това лице такова на крила се чудя, коя е тази. Това ми има той бе. Сенчо. Не знам, до чудовица. Рано. При малко посегаш. Маса? Да. Къде? С лапа и така на столбата да го... И то, защото лети на ниско и тя посега. Ама не може да го стигне. Дано да не успее да го хване. Ще взема да я изгоня. Прилепче е това. Да ти кажа, и аз съм на също мнение. Или в коридора, или да я пусна къде.